Първият телефон на българския пазар с операционната система Phone 7 е LG Optimus 7. Той се предоставя от MTEL и ще бъде пуснат в продажба в понеделник. Цената му е 29,90 на месец за 2 години или 699 лева в брой с пакети на мобилния оператор. Windows Phone 7 е платформа, която се различава коренно от Android Symbian и дори от предишните софтуери на Microsoft. Десктопа не е базиран на апликация, а на хъбове с тематично съдържание. В Microsoft Office е интегрирана удобната програма OneNote, която може да използвате за съхраняване, въвеждане и експортване на текст, снимки, видео и файлове от всякакъв тип. Имате достъп до вашия Outlook почта, софтуерът позволява разглеждането на PowerPoint презентации. LG Optimus 7 е телефон с 3,8 инчов екран с WVGA резолюция. Фотоапаратът е с 5 мегапикселова матрица, а камерата прави клипове с HD разделителна способност. Има опция за 360 градусови снимки. Чрез телефона може да получите мигновена информация за обществени сгради, ресторанти и институции около вас на принципа на така наречената добавена реалност. Свалянето на файлове на друго устройство може да стане посредством DLNA връзка, стига и другото устройство да има тази възможност. Има и функция за конвертиране на гласа в текст, но тя работи на 5 езика, между които не е българския. Батерията на телефона е 1500 мАч.